Относно това, кой е Енох и дали Библията говори за него. Да, говори, както вече обсъдихме в шестата част, тая дългата, дето е един час от моята серия Майнкрафт по библейски, т.е. творение по библейски. И кой откри огъня, това е 11-та част вече. Там споменах, че има родословно дърво. Кое е Енох? Защото подготовката за четене на книгата на Енох и падналите ангели, които са дали занаятите и технологиите на хората, обработването на металите и разни други неща, те първа предстои. Това трябва да подготвим почвата, да възбудим любопитството. Съответно, една бърза търсачка в Библията и се оказва, че имаме споменаване за Енох в Евангелието от Лука, където имаме родословно дърво. Яред, Ламех, Енох. В първата глава някъде е това на Евангелието според Лука, което ще рече, че там обсъждат родословното дърво на нашия Господ Исус Христос. Родословната линия, за която някои така теории казват, че падналите ангели са искали да корумпират, да развалят, да опорочат, да направят микс, смесено, отвратително нещо пред Бога, ангелско ДНК с човешко ДНК. За да не може да се роди Месията, който след първото пророчество за Месията в Битие, за враждата между семето на жената и семето на змията, че семето на жената на Ева ще нарани главата на змията, т.е. ще я смачка. Ете, с петата. Змията ще го хапи по петата. Т.е. ще има летален изход. Но тъй лен, че Бог после ще го възкреси. Както и да. И там е, нали, написано съответно родословието Енох. После имаме споменато за него в книгата на Юда, която е малка книга в Новия Завет. И там разбираме, че според апостол Юда, този Енох не е бил какъв да е, просто някакъв праведник, а е бил пророк. И имаме записани неговите думи. Енох, седмият от Адама, каза, перефразирам, че Господ иде с хилядите си, десетките си хиляди ангели да извърши съд над всички нечестиви, за всичките нечестиви, жестоки думи и дела, които са говорили против него. Тоест, той е бил корав пророк. Разбираме кой е Енох. Също имаме споменаване за Енох и неговите качества на святост в книгата Посланието към евреите, 11 глава. Там пише, че за там е главата на героите на вярата, какво направил това, какво направил ония. За Енох пише, с вяра всъщност Енох беше преселен в ония свят, в духовния свят, което означава, че той не е видял физическа смърт, че има преобразовано тяло, защото физическо тяло не може да наследи духовния свят и Божието царство. Съответно и не видя смърт, защото беше твърде угоден на Бога и ходеше с Бога. Това го пише в Битие, че той ходи с Бога, т.е. беше му угоден, ходи в синхрон. С една крачка ходи в ете. Цък, цък, цък. И му беше угоден. Партнираха се. Затова Бог го взе. По същия начин имаме това и за пророкът Илия. И той беше угоден на Бога. Така че Енох е един от праведниците, едни от хората в Библията, който дига висок еталон на святост, толкова висок и голям, че Бог буквално си го взе при него. Беше му мил. Бил му е мил, защото не сме били там. И този Енох съответно има някаква книга, която той е написал. В Библията имаме само част от негово пророчество. Това означава, че апостолът Юда от някъде го е чел това нещо. Разбирате ли какво се опитвам да кажа?
Тоест, аз се обръщаме вече в някакви конспирационни теории, защото не е ясно дали цялата книга на Енох е, която ще я четем, е от него, дали е оригинална, дали няма някакви притурки натъпкани вътре от зороастристици и така нататък. Ние ще го четем с един дебил филтър, ситен, и ще потърсим това, което горе-долу според мен отговаря на Библията. Какво се опитвам да докажа? Опитвам се да докажа през цялото време, че хората не са открили леене, обработка, коване на металите, смесване на металите, правене на сплави по-твърди, по-меки, ковани, музикални изкуства, кройка, шефи, кройка, пален огън, металургия, строителство и така нататък сами. И че хората не са били някакви примитивни примати, които са бягали с една пръчка, с един камък и са правили. Че са били по образ и подобие на Бога и всичко това им е дадено е така. Сипано. Само че споменах в трета, четвърта част, там не знам коя беше, че вече ги забрах, за злият гений на падналите ангели. Че те са им дали тази технология в замяна на това, че те ще ги издигат под, като богове, им ще им се покланят. Така, говорих одея за смесването на ДНК-то. Защото всяко смесвано нещо е отвратително пред Бога. За да не може всъщност Божия син да се роди от чисто ДНК, да бъде нарушена кръвната линия, родословното дърво, тези ангели, според някакви теории, които съм ги слушал в YouTube, съм ги изследвал. Ко съм ги изследвал, слушал съм ги, правил съм се някаква сметка. Съответно са искали да корумпират ДНК-то не само на човека, за да не се роди месията, но и на целия животински свят, за да може земята да стане отвратителна пред Бога и техните потомци да владеят на тази земя, нали, потомци, разбирайте, изроди, някакви полубогове, всякакви митологии, кентаври, ментаври, русалки, всичко, що има получовешки, полуживотински черти или някакви полуангелски способности, фърга мълни, прави струва, някакви сили, левитация, гравитация и такива работи, да управляват техните потомци на земята. Дори съм чувал, че те си имат собствена книга, че Бог им е позволил да се напишат собствена книга, нещо като Библия на падналите гиганти, която за мен не е известна, ама казва, че има и някъде цитират от нея разкази за кой цар, примерно от рода на васанския цар Ок, който е бил той изполин по 3 метра, с 6 пръста и т.н. са били с едиси кои, как са ядяли хора, как са им пренасали хора, как ените са били от морските и водните, други са били от сухоземните, да се каже, някои са били с така птичи происход, т.е. микс между така да се каже ангели, хора и птици, т.е. от нали, пернатите. Тук ще кой имаме вече. Дето ти се поръчваш от един електронен магазин e-shop. Ще знаем. Добре, както иде. И цялата тази работа не е останала без записи, без отзвуци по древните митологии. Не казвам да вярваме в тях, не казвам да ги приемем като чиста монета, но можем да ги приемем като ориентир, защото както казват руснаците, че дим без огън, дим без огън не баиваят. Тоест, имаме ли дим, дигнали са дима за нещо, значи нещо е закадило, запушило, дали са искри, дали някакъв елемент на наистина има. Тоест, трябва да го вземаме като някакво малко парче от пъзела да го подарим, защото ако не го вземем от гледна точка на библейското мислене и да подреждаме митологиите на народите, ще бъдем заблудени да вярваме в тяхните митологии, в някакви елфове, в някакви торове, някакви северни божества, някакви тракийски божества, там тия тангри, мангри, прабългарски, намкванамщо, славуни, перуни и такива работи. Те гордо се приличат по характеристики. Аз се опитвам някакси да ги открех на очите, да разбере, че всички тия неща, щом са описани, нашите предци не са били толкова глупи, толкова гламави да си измислят някакви такива неща. Те са описали, нарисували това и случките, това, което са видяли. Следователно, тия същества са съществували и според Библията имаме
косвени доказателства, че това е така. Затова книгата на Енох, която, пак казвам, според моите информация, има две книги на Енох. Една, която е мейнстрим за широката общественост, има и някаква друга, която всъщност е заключена, затворена, която е аз явно с окултните неща и тайните работи, към която нямаме достъп, но да кажем, че ще намерим там някакви елементи. Също има и книги на Соломон. Големия малкия печат на Соломон, според окултисти, той е управлявал чрез тия ключови, чрез тия тайни заклинания, властнат големи и малки демони, дори демоните са изброени по имена и функции. И стои съм се интересувал, занимавал съм се. А баме са, че си голям окултист. Не съм окултист, просто познай врага си, за може да го побеждаваш на неговата територия.